значи пореден ден, поредни палачинки, поредно нещо, което купих от Амазон и бях повлияна. Значи аз трябва да спра да им гледам и Инстаграма, защото всеки ден пускат някакви сделки. И последното нещо, което поръчах, беше ето тази палачинка, джинишка машина, с която си правиш такива големи палачинки. Обаче беше супер намалена на цената на едно кафе и нямаше как да не поръчам. Мики вече официално ме обяви като Мими Харчулъка. Взех му ролята. Да, еми ти нищо не пазаруваш. И аз викам, чакай да ни вземе, ти стане нещо и да... Е, сега ще дойдат пакетите да вземе. Вер! Искам да ви покажа кой също ни е на гости. Ето тук се е сгушил до един болен Брайан. Кака Рая ни е на гости. Брайан, кажи здравей на влога. Имаме един болен, един все още не болен, ма като гем как се е нагушил в Брайан. После имаме още един неболен, един болен и още един болен и хей, още един болен и аз. Да ви кажа, спеца на палачинките. Не съм спеца на палачинките. Спеца на палачинките, който ми се кара тука, понеже била много добра. Вижте, само някакви дупки имате. Погледни. Погледни. Не, просто обърни. Обаче не. Моята палачинка не се е получила много. Това си беше моята, не се прави. Не, просто върни се, покажи на какво приличаш, хората не могат да се вземат на сериозно. Това нормално ли? Това не е нормално. Но еми, какво ще кажеш, тата? Мога да кажа, че не е нормално това. Значи той вместо ми помогне, само ми пречи, не се ще се отговоря после. Те комарите не могат помагат. Това не прилича, да, не прилича на комара, ама ай че ми загоря палачинката, бега тука. Аз съм сигурен, че ако това го пусна в Амазона, това ще се продаде като изкуство. Значи искам да кажа, че Мики от 2 месеца отлага някакви неща, свърши вкъщи, не имаше време да измайстори, да си вземе тука корда или какво е това, не знам. И да се измайстори това. Просто не искам сега да обърнеш палачинката, ако можеш с ти очила. Хванахме им цаката, хора, след първата палачинка, която на нищо не прилича. Айде не след първата, но след третата им хванахме цаката. Много бързо ги прави, стават перфектни. Здравейте, приятели! Добре дошли от нашата хуикстюгия, както казва на шведски ли в превод, къщата на болните. Просто сме отново болни за пореден път, поредна година, пореден месец. Не знам дали изобщо ви изненадам, защото аз вече не се изненадвам. Но ако имате деца, знаете, че стане ли студено, почнат ли вирусите, веднага започват да се въртат болестите една след друга. Ние като сме 5 човека, всеки от който се среща с стотици души през седмицата, няма как да не си предаваме. Тък му единия предаде нещо на другия и се оправи, после пък хване нещо друго, третия и така. Общо взето си вървим. Мики вече месец и половина не може да се оправи, защото от една болест го хваща друга. И точно поради тази причина днес нямаме абсолютно никакви планове. Ще си прекараме деня в къщи, на топло, навън продължава да е минус 12 градуса. Толкова е замръзнало всичко, че мога да изгледа в момента и да карам кънки навънка. Просто мега замръзнало е. Ние имахме планове за тази седмица да ходим на една писта да караме ски, но ще ги отложим за някога, когато сме здрави. А и не знам изобщо дали ще се случи сега до края на годината, защото вчера, не онзи ден дойде, или вчера вече бъркам дните, дойде Рая, сестрата на Мики, на гости, ще прекара Коледа с нас. В петък, следващия, реално на 23-ти, идват майката на Ивчо и Ивчо, защото и те ще празнуват Коледа с нас. И общо се събираме една голяма компания, която на 28 декември ще бъде сменена от нови приятели и гости, които ще дойдат пък да празнуваме нова година. И всички много се вълнуваме за това. Просто се надявам, че тук тия дни ще минат каквито болести имат да минават и за Коледа ще бъдем в така пълна сила. Любимата игра на децата като малките до днес си играе е нещо, което сами си нарекоха Махасани.
лягаш на едно одеяло и някой друг те дърпа и сега Ноеми. Виж как се... Махасани! Нали Махасани се казваше, Брайан? Да, да. Махасани! Ей, с такива неща се занимаваме преди да си стане време за лягане. Кенни! Да. Сутринта беше само минус 12 градуса. Какво му правиш? Какво му плащаш? Нейми, ще си лягаме ли? Ще си лягаме ли, Нейми? Като гледам не. Повечето от вас, които ме следвате отдавна, които се оказаха много, защото онзи ден споделих в Инстаграм, че ми попадна едно мое видео от преди 10 години, като това не е от първите видеа, имам и други. Но много от вас ми писаха, аз те гледам още от тогава, тогава бях на 15 или тогава бях на 20, тък му бях завършил и сега имам деца, семейство, къща и така нататък. Много от вас, които ме следват още от това време на синята стая, знаят, че ние с Мери, която се подвизаваше в интернет тогава като Мери Бери, сме приятелки от много години, запознахме се покрай влогърството, покрай YouTube и бяхме направили едно видео заедно много-много отдавна. Аз мисля, че бях времена с Брайан тогава, с който, в което си разменяхме такъв колет изненадваш, бяхме си избрали различни подаръци и от тогава си остана така, всяка година да си разменяме подаръци, като разбира се с появата на децата, започнаха и така колетите да променят това, което има в тях. Та тази година колета, който получих от нея, е много специален, защото в него тя е подбрала някои от най-новите неща от онлайн магазина, който отвори буквално преди седмици. Той се нарича Лолия и аз толкова много се зарадвах, въобще между другото не очаквах, защото тя ми беше казала, че ще ми изпрати някакви нещица за изненада, обаче не ми беше казала, че ги е пратила. И вчера като отидох в почта, като видях колето от нея, супер много се зарадвах. Искам да ви ги покажа, искам да я подкрепя, защото според мен нещата, които подготвя и които избира, са както винаги, както всяко нещо, което тя прави, избрани с много любов, избрани с така много умисъл и красота и просто страхотни. Както знаете, тя е човек на детайла и всяко едно нещо в колета беше просто подбрано, ама сякаш ме познава 10 години. Това, което ми е изпратила е ето този планер, който е семейен планер. Много, много красив. Ние нямаме за тази година, а ни е супер, супер нужен. И това, което ми хареса всъщност е, че има и стикери, които мога да използвам вътре. Особено ето този Disco Fever и Night Out. Трябва по-често с Мики да ги използваме. Също така е изпратила от тези разкошни чанти, които аз в момента, в който тя пусна сайта, си ги бях набелязала. Има такава, която е голям размер за мама. И ето такава мини, която Амели ще припадне, като я види, след малко ще я покажа, както и един несесер. Аз ще оставя линк към нейния онлайн магазин, за да може да го разгледате, а и може да отидете в профила в Инстаграм, да й кажете едно здравей, защото знам, че много от вас, които следвате мен, следвахте и нея много години наред. И така съм получавала през годините въпроси, ма къде изчезна Мери, какво се случва? Мери отново в Инстаграм, може да я намерите. Много се радвам, че дори виртуално мога да я подкрепя на толкова километри далече от нея и да ви покажа всичките красоти, които е подготвила за вас. Ето, вижте, махнахме оцета и водата и нещата са в пъти по-добре там, в коледния ъгъл. Аз тук се заемам с опаковането на още подаръци, защото трябва да така малко да дам газ. Имам адски много подаръци за опаковане, а и сега ще дойде Коледа и нищо още не съм опаковала. Обаче купих много красиви хартии, ще ви покажа. Аз най-вероятно утре ще си отделя така повече време, като съм по-свободна, но днес ще започна след дни. Купих ето тази и тази, която е с джинджифилови бисквитки. Купих ето такива етикетчета и такава панделка, като купих и златно и зелено, обаче тази остатка. Ей, мама! Амели от около час. Опа! Мамамо!
Това не е точно чистене, любов. Браво, мам. Амели от около час чисти и подрежда цялата къща. Без изобщо някой да я карал. Просто сама. Така сама пожела и нещата върват много добре. А пък Ноеми само обикаля и разхвърля след кака си. Нали, мам? Да. Само не дей с пижама да забъркваш. Ой, мамо, това пак ли си го разхвърляла? Добре, я да ти видя, какво имаш на ръката. Такова за тренировка. Добре, няма да ти го взимам, няма. Да, кака чисти, я виж колко е хубаво. Мале. Приятели, аз съм ви го показвала този препарат 100 пъти на EcoClean, а уникален е, продължавам да го купувам от години, препоръчвам с две ръце. Ако Амели не го изцъцка цялото. Мамо, то не значи, трябва да се слага по-малко. Какво правиш? Маркирам такива бисквити. За Коледа ли? Аз как да маркираш 2-3, не да маркираш 750 страници, като на всяка страница има по 10 вида бисквити. Тук между другото в Швеция е много популярно. Чакайте да ви обърна към мен. Много е популярно и е традиционно за Коледа да се правят примерно 20 вида бисквити, които почваш да ги правиш така седмиците преди Коледа и на Коледа вече почват да се вадат едни кутии, да се яде. И аз всеки път го пропускам, той е такова, обаче сега не знам, реших, че ще е готино, може би да направим 5-6 вида. Но Мики е пропуснал факта, че съм казала 5-6 вида. Толкова са бе. 4 даже майка ми избрал. И вече ако ти си искаш нещо отделно. Използваме тази готварска книга и ще ви покажа някои от тях. В принцип беше плана днеска да почна, ама всичките сме болни. Покажи кои са ти любимите. И да казваме на хората лека нощ. Ще попиша. Look here. Look here. Я да видим. Омага. Едно дебело човече, защото така ще изглеждам аз сега. Как се нарича? Йитербугер. Йитербугер. И са ето тези. Прави ли се трудно? Що знаеш, че аз съм далеч от... Не, по принцип не е трудно, но... Само малко. Две неща, които трябва да се направят. Добре. Правиш тестото. Айде ще ги покажем на нашите приятели как се това правят. Това са като масленки отвътре с целувки. Very not, bre. Ще ви как седат. Ще ги покажем, аз не е страшно. Айде кажи лека нощ на нашите приятели. Лека нощ, приятели. Ще видим отново. Други ден. Е, то спърши влог, ма ти най-накрая се научи. Браво, те.